Представяме ти психологични кабинети, слушам те. Намираме се на улица Тракия 2А с лесен достъп от към Дондуков или от към Тракия, т.е. парка Заимов. Пространство за терапевти и психолози. Заповядай. Разполагаме с три уютни кабинета. Това е горска хижа, изключително светъл още в началото на деня. Тук изгрява всъщност слънцето в бяло, синьо, придаващ един автентичен и спокоен стил за работа. Продължаваме с кабинет Слънчоглед. Въпреки името си, той е един от най-сенчестите през почти целият ден. Много уютен и един от най-големите кабинети, с които разполагаме. Розово утро е южният ни кабинет, който е малък, изключително уютен и предлага страхотни цветове в розово и сини. Имаме и страхотно място за почивка, уникална тераса, от която се излиза от това от кабинетите. Ето тук виждате парка Заимов и Фреш маркета, а от тази страна е булевар Дондуков за ориентация на локацията, на която се намираме. Очакваме те!